момента, в реално време, на територията на цялата страна се провежда мащабна реализация между прокуратурата на Република България, Национална следствена служба и Главна дирекция борба с организираната престъпност. В реализацията участват над 30 следователи от Национална следствена служба, над 30 служители на ГДБОП, отдел киберпрестъпления, и над 60 жандармеристи. Претърсени са около 20 адреса едновременно в 7:00 тази сутрин. При претърсванията се намериха и взеха телефони, компютри, външни харддискове, флашки и други магнитни носители на информация. Задържани са към момента 13 лица. Сред задържаните, профилът на задържаните е следният. Задържани са пилот от гражданската авиация от популярна нискобюджетна авиакомпания, IT специалисти, мотокарист, общ работник, шлосер, собственик на спортен магазин, автомонтьор, електротехник, оценител на недвижими имоти и други. Какъв е профилът на задържаните? Това са мъже на възраст около между 30 и 40 години, но има и на възраст около 60 годишни. Около 50% от задържаните са семейни, имат и деца. Повечето са с добри финансови възможности и не са социално слаби. Искам да подчертая, че намирането на детска порнография не е лесно, необходими са специални знания и специално да се търси в мрежата. Необходимо да се свали и инсталира на съответното устройство, телефон или компютър, специализиран софтуер, който е пригоден да сваля и да разпространява подобни порнографски материали. Какво намерихме при претърсванията на тези магнитни носители, компютрите и телефоните на задържаните? Намерихме видеоматериали, видеоклипове и фотоснимки, съдържащи брутални сцени на насилие с деца на видима възраст между 2 и 10 години. Брутални сцени на сексуално насилие. Децата обикновенно са от бившите съветски републики или от далечният изток. От Тайланд, от Виетнам, от Филипините, от Индонезия. Разбира се, ние проверяваме дали няма деца, които са използвани за тези видео и фотоматериали и от България. Не изключваме подобна възможност, надявам се да не се окажат опасенията ни верни. В рамките на днешния ден ще бъдат повдигнати обвинения, вероятно, това все пак ще го преценят конкретни наблюдаващи прокурори по самите досъдебни производства. Надявам се обаче, събраните от нас доказателства да бъдат достатъчни, така че наблюдаващите прокурори да преценят и да повдигнат обвинения в рамките на днешния ден на всичките задържани от нас 13 лица. Между прочим, искам да подчертая, че макар и разпространяване в виртуалния свят, в виртуална среда на тези порнографски материали, не е никак безобидно. Дълбоко съм убеден, между прочим, това показва и психопрофилът на тези лица, че част от тези лица са склонни от виртуалния свят да преминат и в реалния и да посегнат на нашите деца, които ходят по улиците и ходят на училище. Както ви казах, профилът на децата е на видима възраст между 2 и 10 години. Не бих могъл нито да покажа тези кадри, нито да кажа нещо друго и повече за тях, защото този, който ги види, просто ще трябва да си измие очите. Готов съм в последствие да отговоря на всички ваши въпроси, и държа да подчертая, че към настоящия момент санкцията за това престъпление е до 6 години лишаване от свобода. Дали тази санкция е достатъчна или не, може да прецени всеки от вас. Между прочим, аз се надявам тези задържани от нас към момента с 24-часова мярка, впоследствие се надявам да бъдат взети 72 часа, задържане под стража от прокуратурата, надявам се да бъде искана и в крайна сметка да бъде и взета постоянна мярка задържане под стража. Защото тези хора, личното ми мнение е, че трябва да бъдат изолирани от обществото. Ние трябва да спасим нашите деца от тях. Защото, повтарям, психопрофилът на тези лица ясно показва, че те много лесно преминават от виртуалния в реалния свят. Дали някой има такива постъпки, дали някой има такива деяния,
ще проим заедно с колегите от ГДБО.